Юху! Окей, значи правя този бърз клип, за да ви кажа едно нещо. Хората във Facebook може би вече знаят. Ще си ходя в България кога? Утре на 23 август. Нарочно правя този бърз клип ден преди да заминем, защото миналия път бях направила 2 седмици преди да тръгнем и поради семейни причини не можахме и билетите ни изгърмяха и край. Предизвикателството от миналия път не отпада, което означава, че всекидневните влогове ще бъдат качени. Дано да бъдат качени на време, ако не ще бъдат малко по-късно в YouTube. Също така искам да благодаря на всички, които са се абонирали за канала ми. Oh my lord! Близо 4000 човека. Вау! Лудница. Лудница. Това е общо взето. Ако ви имате въпроси свързани с пътуването, за което се съмнявам, напишете ги там долу. Ако не, можете да ме намерите в Facebook, Tumblr, Twitter, Mitter, там всички линкове ще бъдат в описанието. И така, знам, странна съм. Тръмката!